История за моя живот ще разкажа в епилог. Израснах с бедно честно момче, но с мечти в сърцето. Тя беше плътно до мен. Във всяка битка, всеки лош ден. Вече сбъднах всяка мечта, но предадох нея. Ти за мен не плачи, не заслужавам. Точно това прави историята на Денис Теофиков толкова тежка. Това момче на 21 дори не беше докоснало пика си, а вече пълнеше зали и го гледаха милиони. Че 365 дни по-късно Денис Теофиков забравен. Не. История за моя живот ще разкажа в епилог. Израснах бедно честно момче, но с мечти в сърцето.